Реших да включа тренировъчна маска в тренировките си, която ограничава въздуха и прави тренировките още по-интензивни и натоварващи. Мненията относно такава маска са доста противоречиви. Има много за, против и затова реших лично аз да се убедя дали на мен ще ми допадне тренировката с това нещо. Много неща четох в интернет, но това, на което никъде не се обръща внимание, не само изпитанието, пред което е поставен организма чисто физически, но и психологическата гледна точка. Когато си я взех днес, я сложих, първата една минута беше ужасна. Ужасна защо? Защото това нещо ти спира въздуха и имаш чувството, че някой те души. Супер, супер гадно и предизвикателно от психологическа гледна точка. Имайте предвид, че не правя абсолютно никакви движения и ми беше супер гадно. Не знам утре как ще се справя с това нещо един час. Надявам се, че няма да умра все пак, но ще видим.